Господин Балабанов, какво решихте на председателския съвет? Ще има ли извънредно заседание на Народното събрание? То по Конституция, след като са внесени подписи и има такова искане, Народното събрание е задължено да се свика извънредно. Проблема е, че една конкретна политическа формация ще използва трибуната на Народното събрание за предизборни цели. Говоря за Продължаваме промяната Демократична България. Тъй като реално това ще е първото извънредно заседание на Народното събрание, в което няма предмет на заседание. Тоест, Министерски съвет се произнесе по темата с 11% по отношение увеличение на пенсиите и на практика е изпълнена задачата и нямаше никакъв смисъл от свикването на това извънредно заседание, но ППДБ си настояват с цел да използват трибуната наистина за политическо говорене, пропаганда и предизборна цел, което за нас е вредно. Да, то по закон, независимо от това, че в момента проведохме председателски съвет, стана ясно, че нищо не може да се промени, ако те не оттеглят подписите. Те отказват да го направят, така че във вторник от 1 часа, спрямо Конституцията, ще има такова извънредно заседание, което наистина ще се съберем без никакъв предмет в това заседание, но трябва да се съобразяваме с тази така или иначе вредна Конституция, която пак те приеха. Може да няма кворум, господин Балабанов. В смисъл, вие ще дойдете ли цялата ви парламентарна група? Ние винаги сме подхождали спрямо закона и когато е имало заседание, винаги сме реагирали съобразно обстоятелството. Но наистина ви казвам, че времето на всички ще бъде изгубено във вторник, тъй като ще слушаме глупости от трибуната. Не знам колко време по време на тия дебати от една конкретна политическа формация. Нали знаете всички, че Министерски съвет се произнесе по темата? Швейцарското правило, което се актуализира така или иначе всяка година е по закон официализирано, няма как Народното събрание да му влияе под каквато и да е форма, така че слушаме някакви хора, които говорят предизборно на избирателите си, нищо повече. А как ще коментирате моралната гледна точка на случилото се вчера с водач на НСО Кирил Петков, Блаксаково и автомобил с най-отици автомобил на НСО? Вижте, на всички може да се случи нещо такова. Никой наистина не е застрахован. Но ужасното в случая е, че много хора превишават с правомощията си, които им дава държавата. Извинявайте, всички сме медийни хора. След една такава трагедия да гледаме пиар на политическа формация по този начин социалните мрежи да представя трагедията е унизително. Второ, въпроса ми към всички ваши, от ние много въпроси написахме и публикувахме, с каква скорост се е движила колата на НСО и за къде са бързали. За предизборната кампания на Кирил Петков ли са бързали НСО? А защо НСО продължава да карат такива хора? Да, вие ще ми кажете, той е бил бивш министър-председател, има право. Въпросът е морален. Защо нито един от нас като народен представител не ползва служебните коли на Народното събрание за предизборни цели, а някакви хора, използвайки положението си в държавата, ползват НСО по този начин. Дали НСО кара Лена Бориславова и като каква я кара? Всички тия въпроси трябва институциите да отговорят и наистина кой ще понесе отговорността за всичкото това? Кой? НСО ли? Кирил Петков ли? Най-отицен ли? Кой ще носи тази отговорност? Един път, между другото, тук отварям темата още в 45-я парламент, има такъв народ, поиска отваряне на закона за НСО. Промяна в този закон за НСО е НСО да има право да охранява наистина личностите, които са президент, председател на Народно събрание, министър-председател, а не обикновени народни представители, които возят пиарите си. И ние като данъкоплатци, забележете, плащаме горивото на НСО, за да го кара във Варна на предизборна кампания. То това е скандалното и в морален план. А иначе наистина, Бог да прости загиналия, съболезнование на семейството ме, наистина никой не е застрахован от такъв вид трагедия. Като теглим чертата до края, ще изгори представител от страна на НСО, защото шофьора носи първо отговорност за всичко това. Но политиците трябва да имат някакъв морален компас и да го спазват. Не може да прекаляват с правомощите си. Благодаря.